Ами, първо да те попитам, значи много странно, първото по време, 2-3 чисти положения за гол изпуснахте, можехте да водите и в крайна сметка последната секунда се случи непоправимото. Вижте, това е част от играта. Аз съм много доволен от това, което показва отбора. Знаете, все пак ние сме новаци в А-група. Нищо, че показваме стабилни игри напоследък, но младостта в отбора също оказа влияние за крайния резултат. В смисъл такъв, мисля, че това не беше най-силното полувреме, което изиграхме, но футбола е 90 минути. Имахме проблем в съблеканата на почивката от психологическо естество. Знаете, матч с Сливен, също втората минута получихме гол. Сега в последната 45-та минута мал шанс. Но аз това им казах. Вътре това е разликата в класите. Значи, за един майстор, за да искаш да играеш голям футбол, положенията, които имаш, трябва да ги вкарваш. Значи, Литекс си ги вкараха, ние имахме изключителни положения за гол. Аз съм доволен, че добър матч, тежка загуба. Защо през второто полувреме така паднахте доста? Вижте, наистина коренно различни две полувремена, но това беше продиктувано от това, че губиме в резултата 1-0. Ние, за да търсим някакъв успех в този матч, трябваше да вкараме гол, да изравниме. Естествено, аз така се опитахме да изтеглим играта напред в половината на противника, но в крайна сметка не можем да се сравняваме с отбора на Литекс. Аз съм доволен, че създадахме доста положения за гол. За съжаление, те си ги реализираха техните, а ние не можахме. Правите ли си така математиката, както се казва, за това кой ще остане, кой няма да остане, защото сега резултатите от днес са много интересни и до някъде някои удовлетворяват Академик, други не толкова. Да ви кажа честно, аз въпроса за Б група въобще не го коментирам. Нито за А група. Ние сме спечелили промоцията за А група с един честен, фейрплей начин. Имаме възможност същите момчета да играят в Висшата лига в България. Ако успеем да се преборим да останем в А група, за мен лично и за тях ще бъде успех. Ако не успеем, както се казва клиширано, животът продължава. Какво да направя? Нищо не мога да направя. Даже съм изморен и изтощен от тези странични фактори, които влияят върху цялата ситуация. Те преди безпаричето. Да, безпариче, страничните фактори, които не мога да кажем безпариче, защото ние регулярно си изплащаме на момчета това, което са заработили през годината. Даже и преди матча си получиха определена част. Така че аз съм доволен, че отбора показва облик, има стилна игра, а оттам нататък дали ще успеем да се пребориме, аз само мога да кажа, че ние ще играем фейрплей до края на първенството. Другото не ме интересува. Важното да сме така горди и с високо отдигнато чело.